училищното образование в село Енчевци и района започва преди 215 години. През 1800 година се открива Еснавското училище в село Енчевци. Първият звънец бие тогава. Отначало той е било в стара постройка, която е била строена преди 1800 година и е била предназначена за къща. В една от стаите е било килийното училище. По-късно, през 1845-1846 година е купена заедно с църковния двор и става църковна килия. В този църковен двор се е извършвал тогава строежа на сегашния храм Свети Успение Богородично, който бил осветен през 1847 година. До 1847 година училището било килийно и няма тайни за броя на учителите и учениците. През 1848 година отново бие училищния звънец. Училището тогава става редовно с първи учител Теодосий Витанов, брат на свещеник Койо Витанов от махала Тепавица, град Трявна, с заплата 5 гроша месечно от всеки ученик. След или около 1852 до 1860 година учител бил Богдан Стоянов, Паскал Богдан, също от Трявна със същата месечна заплата, която събирал от учениците. Към 1865 година до 1870 година учител станал Енчо Христов от село Енчовци със същата заплата. От 1870 до 1872 година учител бил Симеон Караджов поп Шиньо от село сега град Шипка. След тази година той става свещеник в Енчовската църква. От 1873 година учител е Христо Баев от село Шипка с заплата 400 гроша на година. Той учил учениците и по гръцки език, също и таблицата за умножение. От 1874 година учител е Христо Гергев от село Шипка с заплата също 400 гроша годишно. Килийното училище е съществувало до откриването на новото училище. През капитализма, след 1878 година, училището е изживяло известни кризи. То е било затворено от църковното настоятелство от 1 септември 1910 година до 16 октомври 1911 година, след това от 17 октомври 1911 година до 28 декември 1911 година и от 1 септември 1912 година до 1 март 1913 година. Помещението няколко пъти е било запечатвано от църковното настоятелство. Тази същата сграда от 1800 година е служила за помещение на училището до изкарването на строежа на новото сегашно училище в 1925 година. В 1922 година е била уволнена като секретарка на девическото училище в град Габрово Йорданка Иванова за това, че била прогресивна комунистка. В същата година е била назначена за директор на Енчовското училище. Прогресивни учители в Енчовското училище преди 9 септември 1944 година са били Борис Терзиев от град Велико Търново, Георги Пенчев от град Севлиево, Стефана Ножарова от село Новата махала, сега квартал на Габрово, Петър Иванов от Казанлък, Никола Евтимов, град Габрово и други. През 1944 година в училището е била настанена жандармерия и учениците са били принудени да ходят на училище в Плачковци. След 1940 година един от известните на нас в Енчевското училище е бил Цанко Киряков, който е жив
който след това става учител в тогавашния техникум по дървообработване и вътрешна архитектура град Трявна. През 1948-1949 година в училището са били учители госпожата Райна от град Елена, Тотка Лазарова от град Габрово, която е била учителка и през следващата учебна година. След 1950 година в училището са били учителите Николина Герганова, която след това е назначена за учителка в Средното политехническо училище Петко Рачов Славейко, град Трявна. Тотка Василева, Еленка Колева. През учебната 1952-53 година директор на училището е бил Йордан Иванов Илиев. От учебната 1953-1954 година и следващите години директор на училището е бил Минчо Стоянов Минчев от село Балван, Велико Търновско, заедно с съпругата си Николинка Минчева Стоянова. В училището са работили като учители Лазар Колев Лазаров, Пенка Скрежев от село Носеите, Косил Дошков, Чавдаров, Тонко Тутеков, Минка Иванова и други. Нямаме възможност да изброим всички. Последният директор на училището е бил Михаил Иванов Сяров от село Кисийците, който сега живее в Крън Казалнешко. Строежът на новото училище Кирил и Методий в село Енчев се продължава от 1921 до 1925 година. Приготовленията за направа на ново училище в село Енчев са започнали през 1897 година от протокола на Общинския съвет на тогавашната селско-решка община с център село Енчевци с номер 4 от 10 март 1897 година се вижда, че са разпределени на всяко семейство от махалите на Енчевската община да доставят по 1 кубик и половина едри кариерни камъни и докарани от местността Кръста. Камъните били докарани и цели 23 години стояли складирани на училищното място Кръста, без да започнат изкопните работи. Едва в 1921 година започват изкопните работи от училището настоятелство с председател Кънчо Танев Ралев от Кориби Долни Маренци и настоятелният труд на учителката Стефана Ножарова, по инициатива също така на кмета Генчо Добрев Пирянов от махала Киселковци. Довършват се до покрив 4 класни стаи. Строителството на училището завършат през 1925 година. В бъкъла на камения свет, ето тук в дясно, на лицевата част, източна посока, в стъклена бутилка са записани имената на всички строители на училището, които със своя доброволен труд и средства са участвали в строежа на това училище. На 15 ноември 1925 година училището Свети Кирил и Методий се освещава и открива с народна трапеза. По време на откриването се изказвали много хора и са дадени дарения за отличните ученици. Училището просъществува като класно училище про гимназия от 7 клас до 1965 година. Началният курс и училището се закриват през 1969 година. Тогава бие последният звънец на училището. Горнорадковското училище Христо Ботев при започването на настоящото си училище в село Енчевци през 1921 година имало спор учителите на Горни и Долни Маренци и Горни Радкови. Те искали да се построи Енчевското училище в местността Маренския дол в горния край на село Енчевци, където до преди няколко десетилетия беше стопанската сграда на Държавното земеделско стопанство. Тогава до споразумение не можело да се стигне и най-голямата махала край село Енчевци, Куклевци, сега село Радино, надделяват в строежа на купеното по-рано място в долния край на село Енчевци на местността Кръста. Това амбицира населението на горespоменатите махали и те започнали строежа на училището в Горни Радковци. Изградени били 2 класни стаи и учителска стая. Едновременно жителите на тези махали, Горни и Долни Маренци, Горни и Долни Радковци, участвуват в изграждането на Енчевското училище, защото трябва да платят голяма глоба.
след като изкарват окончателно строежа на Горно-Оряховското училище,